Добър вечер, уважаеми зрители. Днес ще говорим за една нова българска песен, наречена «Хей, приятели», която отправя носталгично послание към българите в чужбина, към хората, които са избрали да търсят щастието и късмета си далече от родината. Песента е изпълнена от Маргарита Хранова, а Военният телевизионен канал изготви музикалния клип, чиято премиера ще видите след минути. В студиото сега са авторът на текста, писателят Галина Златарева и композиторът Хайгашот Агасян, автор на музиката. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Добре, заварили. Приятно ми е, че приехте поканата. Всъщност, какво ви насочи към тази тема? Изобщо, как се стигне до, така, до тази песен? Ами, това беше стихотворение, което написах преди много години. Когато млади българи тръгнаха да си търсят късмета с диплома в ръка в други страни, и после мина време и някак си имах чувство, че това ще отшуми, че няма да е актуално. Но ето, че 10 години, 15 години след като съм написала този текст, той продължава да ни вълнува, защото продължават млади българи да ходят, да отиват там, цели млади семейства, българчета се раждат в другите страни. И аз съм имала среща с баби тук, които купуват български книжки, за да ги изпращат на внучетата, за да учат български, да не си забравят езика. Оказва се, че темата като че ли ще бъде постоянно актуална за нас. И с Хайгашот, когато се познаваме също много отдавна, решихме да направим тази песен, която е адресирана не само за българите, които са извън България, а и за техните близки тук, за тази раздяла, за желанието им отново да се събират, да не губят контакта помежду си. И мисля, че успяхме това да изразим в песента. Много ми хареса стихотворението, да. Защото аз съм бил сред български общности, съм изнасял концерти. Да, имате и роднини в океана. Имам и по цял свят, поради историческата съдба. Пръснати сме арменците по света, познавам си роднините по света и обикалял съм, имал съм рецитали, примерно в Чикаго, българската общност, в Кувейт, българската общност, Виена, по Европа, Русия, и винаги ми е било, някак си ме е хващало за гърлото, защото не знаеш с тези хора ще се видиш ли някога въобще, сприятеляваш се с някой от разстояние, общуването. Аз самия съм имал възможност да отида някъде да работя в оркестри в Западна Европа. Почти всичките ми колеги са там, но не ми даваше сърце, честно да ви кажа. Аз съм благодарен на България, че е приютила моите предци и си обичам България и си казах, тук ще се раздам, доколкото съм полезен на нашето общество. Добре, аз сега предлагам да чуем песента, да видим и клипа, който изготви Военния телевизионен канал, след което ще продължим разговор. Къде сте? Кой ли вятър ви отнесе? Неочаквано далече. Хей, приятели, едва ли времето ще ни пожали? Само спомен ли сте вече? Днес, уви, не сме студенти, май по всички континенти, разпиляни тя съдбата. Този флот в Хага, друг в Чикаго, друг в Прага, тъй голяма е земята. Как към спомените си ни пак ме връщат младите години. Искам с две ръце да ви прегърна и обратно да ви върна. Как към спомените си ни пак ме връщат.
къде сте? Кой ли вятър ви отнесе? Не очаквам, но далече. Хей, приятели, едва ли времето ще ни пожали, само спомели сте вече. Той е спомен ви здравя, като въглен от жарава, той прогаря ми душата. Ето вдигам телефона, но къде ще ви догоня, тъй голяма е земята. Към спомените сини, пак ме връщат младите години. Искам с две ръце да ви прегърна и обратно да ви върна. Да, преди да продължим разговора, нека да кажем и останалите хора от екипа, които направиха възможен този клип. Това е режисьора Милена Гетова, оператора Николай Илиев, аранжимент Светослав Лобошки и монтажа на Мариана Пенчева. Всъщност, как се стигна до избора на Маргарита Хранова? Как я предложихте? Тя прие, вероятно е приела с удоволствие да изпълни тази песен. Знаете ли, аз съм много щастлив от това попадение, мога да кажа, защото с Марги Хранова се познаваме от векове. Нали, разбирате? И е много си в сърцето си, вечно много се обичаме, много се уважаваме, но никога не сме имали обща творческа работа. Така ли? Това за първи път? Честно, за първ път се случва и за това. Да. Иначе, нали, един кръг певци около мен, работим с този, с този, с този. Но не се е случило. Аз, Марги, сме често заедно. И ето, и тя се зарадва, и аз се зарадвах, и госпожа Златаря. Всъщност, аз и се обадих. Да. Нямах никакъв контакт друг с нея. Аз все пак съм литератор, книгоиздател, друга ми е сферата. Но като тръгнахме да правим тая песен, си казваме, дай хай го да изпее човек, който би вложил сърце в това. Извинявайте, това, така, че е от вашето поколение, имаше ли значение за избора? Може би, защото слушам сегашните песни, някак си не ми лежат на сърце. Младите хора ги харесват, не искам да коментирам, хубаво, лошо, всичко се развива и музиката се развива. Но като че ли ние в група някак си допаднахме, и мисля, че се получи хубава песен. Аз знам какво обича и Марги. Обича мелодичните песни, обича емоционалните песни. Тя самата се раздава с прекрасния си глас. Тя вложи много чувство и много съм щастлив от това, че се получи тази симбиоза и прекрасния аранжимент на Светослав Лобошки. Въобще, добре си се. Да. Аз мисля, че годините не би трябвало да бъдат някакъв критерий, когато става дума за изкуство, когато става дума за творчество. Защото както най-младите имат правото да се покажат, да се заявят на сцена, да се представят с музика, с глас, така и по-възрастните певци имат какво да покажат със своя, със своите чувства, с живота, през който са преминали. Нима една Лили Иванова, която преди 7-8 години много се опитаха е така с приказки в пространството да дискредитират, да усмеят. Нима не е велик глас, нима не е един прекрасен изпълнител, нима Йорданка Христова не е. Тоест, ако погледнем и в световен мащаб, ми Ела Фицджералд до кои години пя, или Тина Търнър, тоест, възрастта не определя способностите и харесването на един певец, независимо от каква публика. Самия факт, че тези певци, за които говорите, и до днес пълнят залите, да, е показателен. Да, да. Знаете ли, имам едно голямо съжаление, сигурно на Хайго му е болка, на мен ми е просто съжаление, това, че в нашия български ефир не звучат българските песни, на предишни, на по-такива певци от тази категория, на младите.
български песни. Ами, мъчно ми е. И аз като него пътувам, връщам се в България, минавам през Гърция, звучат гръцки песни, нали, на радиото, да, в колата. Да, минаваш, да, през Турция, звучат турски. Влизаш в България, звучат английски или латино. И тук там е нещо си, някоя българска песен. Ами, хубаво, има много радиостанции. Всеки има право на своята политика музикална, на своя избор, но има едно нещо наречено българско национално радио. Еми, аз мисля, че втората думичка в неговото определение става напълно излишна, защото почти не чувам там български песни. Почти не чувам. Има тук там някой друга класация, като топ 20 или още нещо, и всичко останало е чуждоезично. Да. Нямаме уважение към българската песен, а в същото време вие казвате, излязат, организират концерт българските изпълнители, дали сами, дали се съберат няколко за един концерт и пълнят огромни зали. Значи, да, хората искат да ги слушат. Ами, радващо е да ви кажа, че в момента, така, в днешно време, човек може да си пусне песен в интернет, така че поне в това отношение сме облагодетелствани. Има избор, което е най-важно. Добре, националното радио, къде му е неговото национално предназначение? Много държа на това и просто няма да спра да говоря на тази тема. Никой не може да ми се обиди там и да ми спира песните, примерно, ако съм. Защото всъщност... Има и нещо друго. В последните години, как да ви кажа, аз поне хванаме за гърлото, дорева ми се, честно ви казвам, на един от пролетните радиоконкурси, който е представителен форум за нова българска песен, пролетта, така и така. Имахме песен с Михаил Белчев, негови стихове, моя музика, стигнахме финала. И няма да го забравя това, 12 финални песни. И почнаха да се пеят, за да се определят наградите. И какво беше учудването, дори слаба дума е това, потрес, 9 от 12 песни български бяха на английски език. Вярвате ли, значи, български конкурс, пролет за нови български песни, 9, 3 четвърти бяха на английски език. И викам, ама как това националното радио ли е? Как го позволя? Ами да пробие ли на запад с тези песни? Ужасно ме хвана за гърлото това. Вярвайте. Тоест комерциалния ефект се търси. Да, не мога да го приема. Аз напълно го разбирам, защото иначе ние оставаме регионално затворени в един език, говорен от малко хора. Не бива да пренебрегваме факта, че Аба са шведска група, а целият им репертуар е на английски. Че Бонием са германска група, а целият им репертуар е на английски. Но... има начин да си представят песните на английски език навън, а за български конкурс на Българско национално радио същата тая песен могат да си изпеят с български текст. И това не е добре. Верно, младите хора, много от тях знаят английски, но песента не е само за определен сегмент възрастов. Еми, света става космополитен. За съжаление, това са процеси, които едва ли може да контролираме, но това, което казвате, е така, разбира се. Искам да ви върна пак към темата за българите в чужбина, текста. Направи впечатление няколко стиха от спомен ли сте вече и искам с две ръце да ви прегърна и обратно да ви върна. Наистина ли искаме тези хора да ги върнем обратно и може ли да ги върнем? Можем ли да ги върнем? Всъщност, вие сте забелязали тенденция от години вече насам, че се връщат. Да, напоследък говори покрай пандемията все покрай повече. Покрай пандемията е много принудително връщане и те може би след като постоят тук, пак ще си потърсят или своите работни, или своите учебни места, когато и там заработят пълноценно университетите, но забелязваме едно връщане, забелязваме отваряне на български компании, IT специалисти, млади хора, които намират и тук своето добро заплащане. Разбира се, има и такива, които остават в чужбина, но това е една голяма България всъщност. България е двойна по население, но половината от нас са навън. Да, когато слушам песента, да ви кажа, една тъга ме обхваща. Такова ли е чувството, което сте търсили вие с музиката?
Аз съм се постарал да е малко в... по-ведро и по-усмихнато едно намигане. Си... Да, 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 не, да не потиска. Да, искахме да бъде оптимистично, че връзката, първо, да, връзката не се губи, и второ, връщането винаги е възможно, защото минаха онези години на соца, когато някой като успее да излезе навън, да избяга, беше невъзвръщенец, т.е. ако се върне в България, влиза директно в затвора, но сега всеки може. Много хора имам, аз също познати зад граница, които живеят, работят там. Почти всяко лято си идват в България, поддържат връзките си със своите близки. Дори, както ти казваш, си контактувал с български българи от чужбина. Прекрасни хора. Аз имах късмета да ме поканят българите от Нью-Йорк, българската общност, във връзка с моя роман. Но общуването с тези хора ми създаде усещането, че те, България е в сърцата им, България е в душите им, те навън, българите извън България, започват много повече да ценят какво е България и повече да я обичат, докато ние тук в разни спорове, по разни телевизии, разни дискусии, все сме недоволни. Да. Докато на тях сърцето им плаче за България. Тази песен, да. Кажете. Ще ви питам тази песен, дали имате така обратна връзка, дали някой от българите в чужбина я е чул, как е приел? Това ми е интересно. Това, което направихме всъщност, е разпространихме по всички радиа български филиалите на Националното радио. Ние дадохме в Националното радио, а тя има Благоевград, Варна, да, Пловдив, на Сърбия. Да, да, да. Да се сетят да я пуска. Да, мисля, че я пуска. Имаше и представене по Националното радио вечерта. Една вечер обадиха ми се, беше много така представително хубаво. Ще стигне до хората. Ще стигне, защото най-важното е, че е представена просто като видиш тази емоция, която излъчва Марги Хранова, много е важно. Значи песента, че си свършили работата, според мен, е важна, да, но и много е важно кой изпълнява и каква е израза, който излъчва, на самия изпълнител. Голямо попадение за Марги, аз много я харесвам. Аз конкретно с мои приятели и близки, които имам в чужбина, разбира се, веднага им я пратих, чуха я и получих прекрасни отзиви. Галя, разплакани, бръкнани в сърцето. Аз ви казах, че има тъга в песента. Да. Да, но тя е предназначена както за нас тук, така и за тях там, така и за връзката помежду ни. И има един все пак оптимизъм, че тя не се къса, че тя остава. Да. Добре, на финала и до 24 май. Вие тук сте ни донесли две помагала, две книжки с детски приказки. С четива за бъдещи първокласници. Тоест през лятото могат да започнат да се опитват. Някои се опитват да знаят буквичките, да учат. Това не е учебник. Другото е читанка с четива. За дечицата, които са любопитни и нямат търпение да бъдат първокласници, защото четенето е много важно. Четенето е въздигнало нашия народ от пластовете на забравата с емблематичната книга на Паисий Хилендарски. И оттам нататък, като се тръгва българското възраждане, ние на книгите дължим своето възстановяване. Затова винаги трябва да бъдат пред нас, между другото, и да четат децата. Да, знаете ли, че за 30 години в чужбина са се родили 300 000 деца от българи? Не. Нямам представа от такава статистика, ами, но да, ето, тъжното, това е факт. Тъжното е, че те растат в една чуждоезикова среда, учат в чужди училища. Някои от тях говорят български на домашно битово равнище. И е много важно, учат, имат български училища, те са на доброволен принцип, съботно-неделни ли са. Дано родителите да имат това усещане. Да, ама това е все пак битово ниво. Дай ми солта, изнеси буклука,
Не, поне да научат български в ежедневния контакт. Книжки, да. Книги и четене, това е много важно, да. И то да го пипнат, да го имат, да го отворят, да бъдат съпричастни към... Друго е на компютър, четеш, минава, заминава, а друго е една такава красива книжка да я пипнеш, да я отвориш. Това е именно свят. Това е пред... Да използвам да кажа пак във връзка с... Нека финални думи да ви помоля, да завършим разговора. 24 май предстои пролетен панаир на книгата, който е края на май, началото на юни, на шатри, пред НДК, на открито, на проветриво, т.е. няма опасност да си кихаме един на друг. Той е главно насочен към предстоящото лято и по тази причина към всички хора, които искат да си купят книги, но и най-вече към децата, родителите им. Това е момента, в който могат да минат през тази голяма шарена сергия и да изберат хубави неща за своите деца. Това е наистина празник. Да? Там аз винаги и то по няколко пъти минавам. Да. Спираш пред това издателство, пред това. Нови книги, прекрасен свят. На площад Славейко също ще има книги, доколкото разбрах за 24 май. Ще отворят някои сергии книги, както беше по-рано. Това си е събитие, което хората чакат с нетърпение обикновено. Пролетния и коледния панир на книгата. Така че заповядайте всички. Заповядайте, пък ще се видим там, ще си поиспеем нещичко, може да си правим си, радост. Добре, аз благодаря за този разговор, за това, че представихме тази хубава песен, която казахте, че наистина докосва сърцата. И дай Боже, това да бъде кауза, която да продължите и вие в вашия тандем. Опитваме се, още радост... нещо, ама сега... Няма да издавам това. Да. Благодарим ние за гостоприемството ви с радост и благодарност. Добре, аз благодаря още веднъж. Уважаеми зрители, и така завършва първата част на днешното предаване. Продължаваме след малко.